Ти нас на смути да правим, айде. Това е малце по-добре. Правим гембъл. Тържи да ти само на нас. Гадни изглежда. По-гадна ке биде. Йогурт ви казват. Млеко или йогурт? Може, ке донесем и тоа. Да биде гадно. Пък гадна ке биде. Нема, нема. Доста, окей. Ева едно яйце. Спонзор прави. Сега и ова. Не, не, тоа е стар. Лили! Абе, ставиш амалце? Е, ставай, ставай, ставай. Остава, брат, що направи, брат? Мултивитамин, протеин. Значи, све най. О, айде, Кико ке го пи, ако шо гледа. Саша, я да го пи. Портокал, цап, цап, цап. И тук яйцето доле. Ей, дечки, сега вака правиме. Отвори Siri и кажи да пикне номер от 1 до 6. Значи Кико е 1, ти си 2, аз съм 3, Гого е 4, ти си 5, ти си 6. Мале, аз съм шопи. Hey Siri, pick a number from 1 to 6. It's 5. 5! 3! 2! 1! Next! Next! Айде, ома! Айде! Браво! Не е лошо, бе. Не е лошо, дай още едно. Не е лошо. Дай още едно.